яко. Тази ми набира. Това е треньорка. Ой, тук да си лапе. Поддържана община. Те има и готини французчета. Сте в метрото и се оправихме. Russian, Chinese, Hindi, German, Portuguese, Korean, Polish, Dutch, and Arabic. You can select your language that's available on your smartphone by scanning the QR code. Много сладичко. Дано ти ушички не ми наближат в купара, че... Знаеш ли какво искам много да видим? Till the Incredibles. Да. Кръстева май. Не е кръстева. Много не виждам. Аз си взех чаши, ти си взе чаша. Да. В случая. Да. Просто са различни чаши. Да. Но идеята е една и съща. Само, че разликата е, че Кали даде 17 евро от Дисниленд. За чаша на Дисниленд. Аз дадох на аристокотките. На аристокотел. Аз дадох 45... той червен. Аз дадох 45 евро за чаша на Стенли. Да, моето е по-ефтино. Но просто имаме различни интереси. Да, така е. Ти нямаш интерес към аристокотките, аз нямам интерес към Стенли. Като похарчиш 300 лева дошла. Много симпатично. Благодаря на книжето, че ми подари такъв подарък. И жалко е, че свърши, но сме с хубави емоции. И пак ще се върнем.